70 години от основаването на най-титулования български не само футболен, но и спортен клуб ЦСКА. Какви са вашите чувства и емоции на днешния ден? Не мога да не бъда щастлив. Това е рождения ден на най-великия клуб в България. Имам честа да го ръководя. За мен емоцията е много трудно да бъде изразена с думи. И още повече, когато видях толкова много клубове и ръководни органи, които са дошли да ни поздравят, това наистина ме кара да бъда горд. Когато гледах материала, който посветихме относно историята на ЦСКА, наистина ме побиха тръпки, въпреки че съм го гледал може би 20 пъти, а може би доста повече, но наистина ме побиха тръпки просто когато го чух на големия екран, когато беше затъмнено, защото това е ЦСКА е нещо велико, ЦСКА е нещо огромно. През 2016 година тръгнахте по един доста трънлив път, от нулата почти. Как се чувствате вие сега и ако върнете малко назад времето, как бихте го определили? Значи, изминаха 2 години, изключително трудни, на моменти убийствено трудни. Бориме се срещу какво ли не, но с всеки ден, с всеки изминал матч, аз се чувствам горд, че съм тръгнал по верния път, по честния път към върха. Буквално на 3 мача сме от връщането ни в професионалния футбол. Днеска играеме матч, ако победим, става 2. Няма как да не бъда щастлив, доволен. Живот и здраве се надявам до година по това време да седим и да ми питате как се чувствам с връщането ми в Първа лига. Органи на Лудогорец и на Левски бяха тук. Какво говори това за вас? Не само от Лудогорец и от Левски. Значи, Левски особено е нашия вечен съперник. Едно митично съперничество и няма как те да не ни уважат, а и ние ги уважаваме изключително много от тях. Но сме в крайна сметка и съперници. Това, че дойдоха за нас е показателно. Но нека не се спираме само на Левски и на Лудогорец. Тук имаше представители на Локо Пловдив, минути преди да започне и се обадиха с извинения представители на Ботев Пловдив, Локо София, Несебър, Поморие, Септември. Да не изборявам всички, да не обида някой, защото сме изиграли изключително много матчове, като за нас всеки един матч е бил изключително удоволствие, независимо от крайния резултат. Съсредство на тези личности означава ли, че другите клубове в България приемат ЦСКА 1948 като един наследник на истинския ЦСКА, ЦСКА, който фалира? Вижте, това е, тази тема се говори много. Надявам се, че така, самото им присъствие тук, според мен, дава ясен знак на футболната общественост, кой трябва да бъде наследникът. Но в този момент аз не бих искал да правя разделение, напротив. Искам да честита празника на всеки един армеец, на всеки ЦСКАР, независимо дали е тук, независимо дали е на нашия стадион, на друг стадион или някъде другаде. Днеска е празник, така че искам да честита празника на всички армейци. Появи се една много интересна информация на официалния уебсайт на вашия отбор в последните дни, че желаете... Нашия отбор. На ЦСКА да бъде. Желаете да наймете военен хеликоптер за празника или след това за празнуването, за класирането в професионалния футбол? Изпратили сте писмо до Министерството на отбраната? Имате ли отговор от тях? И ако да, какъв е той? На този етап нямаме отговор, тъй като беше периодът беше много кратък. Но се надяваме, тъй като ние сме свързани с армията. Знаете колко години ЦСКА е бил от... Не знам дали е точно Министерство на отбраната в ония години, но е било част от отбраната на България. Така че се надяваме наистина, ако Министерството разреши, на 2 юни, когато лично аз се надявам и както пак споменах, само 3 срещи, само 3 победи ни делят от това да се върнем в професионалния футбол, да отбележим подобаващо връщането на ЦСКА на една крачка от там, където му е мястото. Все пак не мога да ни попитам, знаем за разделението сред червените фенове. Едните подкрепят отбора, който е в А-група, други стоят за вас, трети пък не приемат нито един от двата отбора за свой. Не съжалявате ли за това нещо и не беше ли по-добрия вариант, както преди няколко години, когато всички фенове стояха зад един отбор на ЦСКА и нямаше ли да е по-добре днес всички армейски фенове да празнуват заедно юбилея? Естествено, че съжалявам. Това е най-лошото нещо, което можеше да се случи в червеното общество. Ние сме имали много сътресения. Преименуването през 85-та, взимането на лиценза през 2008 година, фалита 2016 година. Но аз не мога да си представя да ме кръстят по друго име, да ме сложат да играя в Първа лига без да заслужавам това и да играя.
Сами знаете, емблеми, плащания, стадиони, плащания, няма да ги коментирам са. Ще се радвам, когато се върнем в А-група, цялата армейска общественост да се обедини и да застане твърдо зад нас. Предстои матч срещу отбора на Чавдар Етрополе, вашите очаквания за него? Надявам се, че ще победим. Вижда се със всеки изминал матч, че играем по-добре. Победихме прекия ни конкурент Хебър, на които им правя огромни адмирации, тъй като постигнаха 15 поредни победи и ни дишаха през цялото време във врата, което между другото ни направи по-силни да сме нас, тъй като не можехме да се отпуснем за секунда. Надявам се, че ще победим и използвам случая да ви поканя всички вас да заповядате на стадиона, както и всички ваши зрители. Да ви попитам, готов ли, ако приемем, че ЦСКА 1948 се класира в Б-група, готов ли за професионалния футбол? Чисто организационно аз лично мисля, че нашия отбор е готов за А-група. Просто мисля, че следваме един много висок стандарт във всяко едно отношение. Вече на терена трябва първо да се класираме, тогава да се правят анализи. Има си треньорски щаб, спортно-техническо ръководство. Те ще кажат от какво имаме нужда. Аз съм убеден, че до година ЦСКА ще бъде един от основните фаворити за влизане в първа професионална лига. За професионалния футбол изискват предоставяне на детско-юношески формации на материално-техническа база. Как стои този въпрос? Запознати сме много добре с лицензионните изисквания. От близо месец и половина ги подготвяме. Нашата школа работи изключително усърдно и се вижда голям растеж в последните месеци. Мисля, че ще отговорим на абсолютно всички изисквания. Къде бихте играли мачовете си в Б-група? На армията или някъде другаде? Ако се класираме? С радост бих играл мачовете си на армията, но за съжаление нямам договор за това. Друг отбор има. Колко го спазват, може би другата седмица ще се допитаме до Министерство на спорта. То не е Министерство на спорта, ами е дружеството, което стопанисва стадион Българска армия. Има ли някаква яснота относно емблемата на ЦСКА? В последно време няма информация по този въпрос. Да, бих могъл да ви кажа яснота, която ние знаем, тъй като направихме проверка. Очаква се вече 2 месеца, откакто излязло постановлението. Господин Атанас Борносузов още не си е получил документа, въпреки че е правена справка в НАП, и за да се установи къде той работи. Българска армия въпреки това не е намерен, а въпреки това има входирана молба от негово име, от тук нататък призовките да го търсят някъде из Пловдивско. Това мисля, че достатъчно навежда на мисълта какво се случва. Да ви върна към детско-юношеската школа. Бихте ли разказали нещо повече за нея? Какви отбори имате, до каква възрастова група, желание да тренират изобщо? Да, естествено. Значи, това, което бих искал да започна, че в нашата школа абсолютно всичко е безплатно. Няма такси, екипировката е осигурена от клуба, лагери, абсолютно всичко това е покрито от клуба. Имаме на този етап две формации, които участват в първенство, и една формация, която се готви за до година. По изискванията на Българския футболен съюз, за да играеме във втора професионална лига, трябва да имаме минимум 4 отбора. Аз мисля, че съвсем спокойно ще се справим с това изискване. Очаквате ли някакво взаимодействие с спортни учреждения, организации, примерно спортното училище генерал Владимир Стойчев? Не сме в контакт с това училище. То доста отдавна са показали към кой отбор клонят, така че не искам да влизам в конфронтация, защото и там има истински армейци. Фехтовката в ОСК, ЦСКА? Фехтовката е един от най-добре развиващите се клубове в България и в ЦСКА. Вървиме, женат успехи младите армейци, така че аз само което мога да направя, да пожелая успех на целия клуб. Няма ги тук. Сигурно ще ги видим на армията до вечер. Няма да бъдат на армията, гарантирам. Успех. Аз ви благодаря.